Здравейте хора, аз съм Рамбо 1 и днес теглят томболата, такъв специален ден за вас. Е така, записали се 10 човека. Секунда. Ето, 10 човека. И да видим кой се тегли рандом. И да видим кой ще е първия спечелил. Номер 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Акси. Поздравления на Акси. Искам да ви кажа, че... Секунда само. Така, искам да ви кажа, че ще изтегля 5-ма, а не 3-ма, както казах в предишния клип. И да напишем. Честито. Опа. Ти спечели да играеш в моя сервер. Опа. Сервер на Minecraft. Опа. Minecraft. Пиши. Всъщност, дай си Skype. Тук обърка копите. Това го копирам. И ето първия е Акси. Изпращаме му. Така. Следващия. Номер 3. Да върнем назад. Това ще бъде номер 3. Така, 1, 2, 3. Любо. Поздравления на Любо. Съобщение. Изпращаме му. Значи станаха 2-ма, още 3-ма. Така, номер 8. Опа, това не ми трябва сега. Това мога да затворя. Да коментирам с това просто.